Здравейте, здравейте на всички! Днес искаме да ви пуснем малко кадри от един наш монтаж на SPC настилка на рибена кост. Изключително качествен продукт с много качествено заключване, което използва системата Unidrop, може би най-добрата система за заключване. Нашите момчета се справиха по отличен начин. За всички, които искат да нареждат сами в къщи, би ги предупредил да внимават как започват самото нареждане, защото самия старт е труден. Оттам нататък нещата следват последователност, но началото е доста сложно и трябва много правилно да се оразмерят самите плоскости. А за всички, които не им се нарежда, ще им препоръчам да си заявят монтаж от специалистите на ForDecor. Ние ще се справим с вашите изисквания и ще направим вашия дом още по-добро място за живеене.